След впечатляваща игра и добър резултат в гостуването си в Израел, Левски е изправен пред един от най-важните си мачове през сезона. Сините фенове на Viva.com Arena Георгия Спарухов ще изиграят своята роля, а играчите ще дадат всичко от себе си. Двубой, който изисква пределна концентрация и максимум стремеж. А наградата може да е европейски празник срещу Айнтрахт Франкфурт. Но първо, реванша срещу Апоел Бершева. 17 август, четвъртък от 20. По Диемаспорт HD и Диемаспорт 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра.